Здравейте, YouTube зрители, това е... Можем да говоря. Това е първи епизод от моята поредица си на Майнкрафт. Не знам колко епизода ще има, около 10 или 11, не знам. Айде да започваме. О, грешка. Вау, село. Село. Аз пак не съм креатив. Ще го гръмна. И тогава ще се махна. Не знам, за вас, но на мен ми е забавно да гледам. Да, така. Мога. Сигурно спите, защо изглежда така всичко. Защо циганата, бля? Добре, не ми пука повече, сега ще го запалвам. Готин. Добре, сега да излизаме този сервер. Не знам защо не се кръстих Суперман. Не помня вече. Нов сервер, Survival, Creative Order. Овце. Овце. Ще ги унищожа. О, да, забравих, не позволяват повече да правя по-дълги епизоди от този. И затова мисля, че това ще е къде. Базикам се, може колкото си искам дълги. Часове наред, дни, месеци, години. Едно вълна. Съм велики, имам едно вълна. Никой не е постигал такъв жесток рекорд с едно. Добре, сега не ми пука. Събирам дърво. Лава има. Да, това разбира се. Съжалявам овца, но ми трябва вълната. Няма метал за да пострижа, така че на ръка. Или бих я бутнал вътре в лавата. Или бих скочил самият аз. Прасета. Кой го интересува за тези прасета? Не знам защо правят тези глупости. Дошли ли го? Чакай, че ще ме страх. Не знам.
Да, не играчи още. Добре, ще обработа дървото. Бам, бам, пара-па-па-па. Не знам защо не го купая зървена, но съм свикнал с каменна кирка да го купая въглищата. Добре, ми пука повече, имам достатъчно въглища. Ще направя факли, за да осветя и да видя какво има. Гръшка. Имам още пачки. Мислих, че ще намерим метал. Да. Купаш моята дупка. Метал. Открих метал. Няма значение, защото някои по това време вече са намирали диаманти, може би. Добре. Това ли беше? Стига. Само 2 метал или повече? Само 2 метал. Ще стане чудесно ножица от тях. Но ще ми трябва и печка. Ще вземем друга такива. Да, толкова ще ми сигурно. Къш прашчо. Печка. Печко! Така се слагаме метала вътре. Защо всичко трябва да е толкова трудно? Добре, сега ми толкова. Сега... Търси вълна. Овце. Но първо ще си направя лопата. Никаква да е. Подбързам после ще убия с лопата. Значи нищо не ми даш, но ме дразниш. Какво има тъм в главата ми, да не мога да скача? Тъпо прасе. Прасе, имам ножица. Нали казват, че като вземеш нещо с ножица и получаваш абсолютно също. Като щупиш нещо с ножица и получаваш абсолютно също. Но щупете някое животно и ще получите животно. Нали? Сега се последва. Една вълна. Точно. 3. Точно една вълна ми даде. И за да си направя легло.
Защо живота е толкова лош? Сега ми трябва... Ще не направя скапаното. Чакай, довиждане. Виждане от мен.